Виж как ми режа. Да, имам как му правиш прическа. Ще стане хубав. Истински мъж. Занимавам. Да, костати. Искаш да си изкъса коса като моята ли? Да. Добре. Мамо, на татя коса. Не, сега ще бъдеш с малко по-дълга, а като се стопли времето, ще станеш като с моята. Само че трябва да е топличко и тогава ще станеш съвсем като с моята ще направим. Съвсем късичка. Искаш ли? Не, сега ще се кой. Няма ли да ти е студено на главата? На те студено Ми ли? студено ми е. Виж, че аз винаги си слагам шапката на главата, защото сега още си е зима и навънка е студено. Аз не ще я слагам. И сега вече ще трябва да я слагаш, защото ще ти стане студено. Преди носих я. Ми носиш я. Едно чипче, мамо. Ама и по мене пада. Нищо, после ще изчистим това да. Мама, едно чипче има. Видях. Мама, видях едно чипче. Това чипче откъде е? От някаква дрех Боби, това покривка ли където е върху тебе? Какво сте завили? с една карта. Някаква специална... Ага, това е някаква специална кърпа. С постригване. Кърпа за постригване? Да. Охо, добре. Да слагаме ли край на клипчето? Стига толкова, а? Ще стане много дълго клипчето. Да, после като. Край.